Здравейте, аз съм доктор Тошков. Отново сте в моя канал. Този път ще говорим за студ. Както се досетихте, това е тема за криотерапията. Терапията с студ. Може да се прилага терапия, която да бъде локално крио, може да се направи цялостно крио. Днес ще говоря и съм пред един от апаратите ни, което е за наистина за full body крио, което включително и главата е в тези обстоятелства. Медицинският аспект е много конкретен. Подлагането на тялото в ниска температура, която е над минус 90, не си представите наистина, че замръзвате, наистина температурата е минус 90, минус 100, минус 110. При тези обстоятелства тялото е в логичния шок. Ние изпитваме шок, изпитваме нуждата да се защитим и да оцелем в тези обстоятелства и това става с подкрепата, разбира се, на кортизол. В момента, в който излезнете от тези обстоятелства, вече всичко се променя и почвате да гребем с пълни шепи здравето от този процес. А именно подобряване на кръвообращението, цялата циркулация, лимфна система започва да се възстановява. Моето лично мнение е, че студа е здраве, когато е в здравословен, кратък диапазон и ефективност. Бъдете здрави вие!